Криминално проявен беше разстрелян с нощи в столичния квартал Обеля. 40-годишният мъж е познат като Васил Обелския, собственик на заложни къщи в района. Той е причакан пред входа на блока си малко преди полунощ от двама маскирани. Един от нападателите прострелял мъжа, след което заедно с съучастника си избягал с мотопед. Простреляният е бил откаран във военна болница, но лекарите не успели да го спасят. Според съседи, Васил Обелският имал няколко заложни къщи в Обеля и Люлин. Според разказите, Васил пил и бил с избухлив нрав. За последно имал конфликт с полицай, който заложил имота си при него. У нас собственик на заложни къщи в столицата беше застрелян малко преди полунощ. 40-годишният Васко Обелския, както е известен, се прибирал към дома си в блок 108 в Обеля, където го причакали двама маскирани на мотопед. Единият го прострелял, след което избягали. Мъжът е криминално проявен. Според съкварталци той не се е занимавал с наркотици, но алкохолът го правил избухлив. За последно Обелският е имал конфликт с полицай, заложил имота си при него.